В тази насока ли основно канализирате работата отбора, през седмицата? Отбора израства, което много ме радва. Като цяло доволен ли сте от израстването им? Че това вече е минало. Добре, точка. Продължаваме, има още много мачове. И по този начин трябва да сумираме, да прибавяме точки. Това е начин. Работа и прибавяне на точки.